Кума Лиса кръстница. Българска народна приказка. Вълкът и лисицата, нали са роднини, всичко заедно правили. Даже зимата в един дом прекарвали. Избирали си уютно местенце, събирали си зимнина и после само жележали и си разказвали интересни истории. Добре, ама на лисицата й се прияло нещо по-така. Вълчо, трябва да ида за дърва за огъня. Ти защо не намериш някой пчелин, малко медет за посъберем? Полакомил се вълкът и тръгнал за мед. А в това време Лисана събрала малко клечки и само опашката си на топло разчесвала. Дошъл обаче вълкът сял пчелин. Скочила лисицата и веднага му намерила място наблизо. Прибрали го за черни дни и пак край огъня си легнали. Минало време, а пустия мед не излизал от главата на лисаната. Мислила и накрая хитро сродила. Кумчо вълчо, мене на кръщене ме чакат. Стой си ти на топло. Измъкнала се хитрушата и отишла при меда. Лапала, що лапала и доволна се прибрала. Лисо, полюбопитства вълкът, какво име на детето дадохте? Нарекохме го Наченко. Минало време, а на лисицата все медът и бил в главата. Вълчане, пак на кръщене трябва да ходя с моите стари кокали. Стой си ти у дома. Не ти трябва да излизаш. Поспал вълкът и ето, че кума Лиса се завръща. А сега какво име дадохте? Средко, вълчо, гузно промълвила лисаната и се облизала. Но акумията лисича край нямала. След време пак на кръщене тръгнала. Пак потъмно се върнала. Коремът и бил издут. Ама нали дремел, вълкът не забелязал. Само за името попитал, като се разбудил. Нарекохме го Крайчо куме, отвърнала лакомата лисица. И се свряла да спи, че от многото мед, който била изяла, вече и прилушавало. Минало се време, сетил се веднъж вълкът за меда. Извикал кумата и право в медената дупка. Добре, ама там ни мед, ни пчелин. Ти си го изял, вълчане, а аз на кръщенета ходя. Кокалите си да моря. Гузна, негонена, вреснала лисицата. Заклевам ти се, не съм го близвал, казал и вълкът. Тогава да проверим, не ме ли лъжеш? Ако клопка те не лови, значи ми казваш истината. Завела хитрата лисица своя кум право в кокошарника. А насред него бил заложен капан. Ако ме лъжеш, куме, от капан ще патиш, а ако си честен, няма да те улови. Нали си бил глупак? Вълкът веднага сложил крак в капана. Подскочила пружината, залостил му се кракът. Ти си изял меда, злорадо казала лисицата и си изнизала от двора. А на сутринта стопанинът открил подаръка, който лисицата му била довела. Взел той едно дърво, бил вълка, бил го, само дето душата му не е извадил. И свърлил го в реката. Дали от водата или от яда заради лисичата подлост, вълкът бързо се свестил и кочукайки избягал.